Здравейте и добре дошли в третия урок от моят курс за работа с ChatGPT. Аз съм Антоанета Величкова и днес ще ви въведа в света на промптовете. Нека обаче най-напред да ви кажа какво е промпт. Промптът е начинът, по който казваш на изкуствения интелект какво искаш той да направи. Как да задаваме въпроси на ChatGPT и как да използваме отговорите му най-ефективно е ключово умение, което ще ви помогне да задавате правилните въпроси и да получавате точна информация. Начинът, по който задаваме въпросите си, значително влияе на качеството на отговорите, които получаваме. Например, ако попитаме какво е времето, отговорът може да бъде общ и неясен. Вместо това, ако зададем по-конкретен въпрос като какво е времето днес в София, ще получим много по-полезен и конкретен отговор. Яснотата и конкретността на въпросите ни са ключови за получаване на качествени отговори. Ето един пример за разликата в задаването на въпроси. Някой може да попита: кой град е столицата на Великобритания? Нека запитаме и ние. Получаваме: столицата на Великобритания е Лондон. Друг може да попита: можеш ли да ми кажеш коя е столицата на Великобритания и каква информация имаш за нея? Нека го напишем. По-точно зададените въпроси водят до по-ефективни и точни отговори. Това е същността на оптимизацията при работа с изкуствен интелект. След като сме задали въпрос, идва момента да разберем и използваме отговорите, които получаваме от ChatGPT. ChatGPT се стреми да предостави точни и полезни отговори, но е важно да можем да ги анализираме и да използваме правилно. Например, ако попитаме как да направя палачинки, и получим подробна рецепта, трябва да можем да следваме стъпките и съветите, за да приготвим вкусни палачинки. Ако нещо в отговора не е ясно, не се страхувайте да зададете уточняващи въпроси. Това ще ви помогне да разберете по-добре информацията и да я приложите в ежедневието си. Въпреки че ChatGPT е мощен инструмент, той все още може да допуска грешки. Затова е добре да проверяваме фактите и да не разчитаме единствено на един източник на информация. Например, ако планирате пътуване и попитате за най-доброто време за посещение на определено място, може да е полезно да проверите и други източници, за да сте сигурни, че информацията е актуална и точна. За да извлечем най-доброто от ChatGPT, е важно да следваме някои основни съвети. Първо, бъдете конкретни във въпросите си. Например, вместо да попитате какво е най-доброто място за почивка, получаваме някаква информация. Можем да попитаме, например, какво е най-доброто място за почивка през юли на Българското Черноморие. Нека видим какво ще ни отговори ChatGPT. През юли Българското Черноморие предлага множество прекрасни дестинации, които са идеални за почивка. Слънчев бряг, Созопол. Второ, задавайте уместни въпроси. Например, ако преди това сте говорили за рецепти и сега искате да получите съвети за хранителни продукти, можете да започнете: във връзка с предишния ни разговор за рецептата за палачинки, кои са най-добрите продукти за приготвяне на здравословна закуска? Нека видим какво ще отговори ChatGPT. Задавате си въпроса и получавате отговор, който, прочитайки, трябва да проверите дали няма някъде нещо, което, пак повтарям, да ви притеснява. Тогава ще зададете уточняващ въпрос. Трето, не се страхувайте да експериментирате. ChatGPT е създаден да бъде гъвкав и да отговаря на широк спектър от въпроси. Използвайте това предимство и експериментирайте с различни видове въпроси и теми.
Една от най-впечатляващите функции на изкуственият интелект е способността му да обработва и синтезира големи обеми информация. Например, можете да вземете текста от някой разказ, публикуван в интернет пространството, да го копирате, да го поставите в системата и тя ще ви помогне да извлечете 5 основни мисли. Това спестява много време и усилия, особено когато работите с големи текстове или научни данни и искате бързо да разберете същността. Нека да видим как става това. За целта трябва да отворим нов чат, за да може чат GPT да работи на чисто. И ще напишем: извлечете 5 основни мисли на този разказ. Слагаме едно тиренце. Аз имам приготвени предварително намерени в Google разкази. Произведение от вид разказ, например, моята библиотека. Кликаме върху него, избираме си, няма да губим време, Чудомир най-отпред. Избрани разкази на Чудомир. Първият разказ, който е тук. Косачи. Какво правим? Копираме го. Копираме разказа. Той не е много дълъг. Копиране. Отиваме в чат GPT. Срещу тирето поставяме текста. Enter. И чакаме неговият отговор. Да видим какво ще ни напише той. В разказа се открояват следните 5 основни мисли. Сиромашия и трудности, характерът на лъжлив Съби, конфликт и недоволство, образът на Нено сенегалецът, социална и личностна динамика. Какво ще кажете, а? Днес научихме как да задаваме въпроси на чат GPT и как да разбираме и използваме отговорите му. Научихме се да разпознаваме неточната информация, както и получихме съвети за по-добри резултати. Разбрахме, че основните подсказки се наричат промптове. Можете да ги чуете и като заявки. Получихме примери за ефективно използване на чат GPT. Чат GPT е мощен и полезен инструмент, който може да ви помогне в много аспекти от вашето ежедневие. Независимо дали търсите информация, съвети или просто искате да научите нещо ново, той е на ваше разположение. Ключът към успешното му използване е задаването на ясни и конкретни въпроси. Разбиране и анализ на получените отговори и следване на някои основни съвети за подобряване качеството на отговорите. Ако искате да научите повече за подсказките, гледайте моето видео, посветено на 4 основни концепции при работа с чат GPT. Не се страхувайте да експериментирате и да използвате чат GPT като инструмент за обогатяване на знанията и уменията си. Това е възможност, която не бива да пропускате. А сега е вашият ред. Задачата за упражнение в този урок е следната. Опитайте се да използвате чат GPT, за да получите информация по тема, която ви интересува. Задайте конкретен въпрос и се опитайте да получите колкото се може по-точен отговор. След това анализирайте полученият отговор и проверете дали информацията е точна и полезна за вас. Например, попитайте какви са предимствата на йога за начинаещи. И след това разгледайте отговора. Споделете вашия опит и впечатления в коментарите под видеото. Така ще можете да обменяте опит и да се учите един от друг. В следващият урок ще се научим да създаваме текст с чат GPT. Ако това видео ви е било полезно, не забравяйте да се абонирате за моя канал и да натиснете камбанката за известия за нови уроци. За тези от вас, които предпочитат да четат, имам статия, която обяснява същите стъпки и концепции. Можете да намерите линк към статията в описанието на видеото. Споделете видеото и статията с приятели, които също искат да научат повече за чат GPT. Благодаря ви, че бяхте с мен. Ще се видим в следващия урок.